Сандрина Василева. Закон номер 1. Всичко, което се вдигне, ще падне. Дами и господа, добре дошли в вселената на физиката. Аз съм най-важен. Отстъпете, правя експеримент. Ако започне да пуши и мирише странно, значи е химия. И аз съм най-важният. Тихо, тихо, ще стресете мушкатото. Без мен нямаше да има нито ябълка, нито мишка, нито вие. Животът е биология и аз съм най-важен. Млъкнете! Всички ваши спорове се свеждат до едно уравнение, а решението винаги съм аз. Без математиката сте просто шум в класната стая. Ето го доказателството, че физиката е най-важна. Бум! Пада надолу. Гравитация. Както казва моя приятел Нютон, всичко, което се вдигне, ще падне. Само моите оценки никога не падат. Което ябълка може да падне, а моите реакции карат нещата да бумкат. Аз мога да превърна ябълката в сок или в оцет. Както казвам аз, ако не се пени и не мирише странно, значи не е химия. Моля ви, ябълката е жива преди да падне и преди да стане сок. Нали така, малко мушкато? Аз говоря с растенията, грижа се за животните и пазя природата. Както казвам винаги, без биология няма селфи с кучето ми. Без мен няма космически ракети. Без мен няма шоколад и дезодорант. А без мен няма кой да се пръска дезодоранта и да седе шоколада. Нютон е мой човек. Аз съм майстор на експлозията. А аз съм доктор Дълита, ама с растения. Какво е това шоу? Репетирате ли за цирк? Спорим коя наука е най-важна. Физико, твоите закони са формули. Без мен ябълки по главата. Химико, твоите реакции са уравнения. Без мен бъркоч в тенджера. Биолог, твоите изследвания са статистики и графики. Без мен просто рисунки в тетрадка. Истината е просто. Всички сте важни, но аз съм езикът, на който всички говорите. Както казвам винаги, без мен двойката е просто деча всички. Добре, без математика нямам сила. Без математика реакциите са ми като рецепти на око. А моите изследвания ще са просто снимки на кучета и котки. Значи решихме спора. Всички науки са нужни, когато работят заедно. Науката е сила, когато е обединена. Уважаеми гости, родители, учители и приятели! Добре дошли на официалното откриване на нашия нов STEM център. Място за идеи, наука и бъдеще. STEM – Science, Technology, Engineering, Math. Най-общо означава наука, технология, инженерство и математика. Подходът STEM обаче е много повече от залепване на понятия заедно. Това е философия на образованието, която обхваща преподавателски умения и изучаване на предмети по начина, по който прилича на реалния живот. Това, което отличава STEM от традиционното образование и наука, е смесената учебна среда и демонстрира как наученото може да бъде приложено в ежедневието. STEM отчита факта, че непрекъснатия напредък на технологиите променя начина, по който трябва да учим. Нашият STEM център е съчетание на природни науки, информационни технологии и математика. Днес ще направим първа крачка към едно по-инновативно образование. Благодарим, че сте тук, за да споделите този важен момент заедно. Наши гости са господин Васко Стоюков, кмет на община Сливница, госпожа Росица Иванова, началник на РУО София област, госпожа Маргарита Бошкова, специалист по културно-историческо наследство, госпожа Даниела Борисова, директор на средно училище град Драгоман, госпожа Даниела Борисова, директор на обединено училище село Алдомировци, госпожа Мария Денкова, директор на детска градина град Сливница, Милена Костадинова, директор на основно училище село Петърч, господин Александър Николов, управител на фирма Union Interactive, инженер Марио Спасов, старши експерт към община Сливница,
Госпожа Лидия Иванова, учител в професионална гимназия по транспорт. Отец Желязко. Госпожа Цветелина Григорова, представител на Общинския съвет. Госпожа Димитрина Григорова, член на Общински съвет и главен счетоводител на училището. Госпожа Нели Вълова, бивш учител по биология в нашето училище. Господин Радослав Иванов, Национално дружество Традиция. Давам думата на госпожа Серафимова, директор на нашето училище. Уважаеми господин Стоилков, уважаема госпожо Иванова, уважаеми гости, родители и колеги, скъпи ученици, днес с гордост и вдъхновение отваряме вратите на нашия нов STEM център, който ще даде нови хоризонти на знанието, креативността и технологичната мисъл на нашите ученици. STEM – това не са просто съкращения. Наука, технология, инженерство и математика. Това са елементи на бъдещето, в което искаме нашите ученици да бъдат подготвени, уверени и вдъхновени. Тази идея се зароди за изграждане на STEM център още през 2019 година. Нашето училище прави проектно предложение, но то не е одобрено. През 2023 година Министерството на образованието и науката прави проект за изграждане на училищна STEM среда във всички български училища. Нашето училище се възползва от този проект и виждате, вече той е на лице, виждате какво сме направили. За изграждането на този STEM център има намесата на много хора, но главно това е господин Александър Николов, управител на фирма Union Interactive, който се отзова на нашата покана и прие да изградим и да направим този проект. Той ни помогна в изграждането на концепцията. Също така беше до нас през цялото това време, както и господин Кристиян Георгиев, който е управител на фирма Erabuild, които се заеха с строително-монтажните работи, доставиха цялото оборудване и направиха дизайна на този STEM център. Също така Даниела Николова, главен учител в нашето училище, която застана плътно за тази идея, беше непрекъснато на разположение, даже лятото прие цялата техника и обзавеждането. Госпожа Станислава Георгиева, заместник директор на нашето училище, която беше плътно до нас, и финансовата част пое главния счетоводител Димитрина Григорова. Благодарение и на много други служители и партньори, които повярваха, че училището не е само място за усвояване на знания, то е един жив организъм, който непрекъснато се променя и трябва да отговаря на нуждите на времето. Както казаха и учениците, STEM център е свързан с природните науки, математика и информационни технологии. Тук децата ще могат да разберат връзката между природните науки, математиката и информационните и математиката, както показаха с скетча, който направиха. Те ще имат възможност да учат чрез опита и чрез грешката, с търсене и откритие. Ще могат тук да създават, да програмират, ще могат да се справят с реални предизвикателства. Благодарим на всички, които застанаха за тази идея и направиха това възможно. Благодарим и на учениците, които ни дават смисъл да вярваме защо правим всичко това. Благодаря и на родителите, които са винаги наши партньори и съюзници. Благодарим на кмета на община Сливница, господин Васко Стоилков, който направи възможна идеята да се санира нашето училище. В момента тече ремонт. Сигурно всички сте видяли как изглежда училището вече и отвън. Има съвсем съвременна визия. Остават още малко довършителни работи. Смени се алуминиевата дограма, се подмени с ПВЦ дограма. Всичките стъклопакети са сменени с стъкла, които са енергоспестяващи. И имаме поставени фотоволтаични модули на покрива, които ще доведат до спестяване на енергия.
Благодарим и на господин Марио Спасов, който участва в световото решение за фасадата, изготви проект. Благодарим на абсолютно всички, които застанаха за тази идея и направиха училището едно по-добро място за учене. Всички ние вярваме, че този STEM център ще се превърне не само в пространство на знания, а в пространство и за мечти. На добър час! Специален поздрав ще отправи госпожа Росица Иванова. Аз мисля, че се чуваме, но пространството е малко, така че се чуваме и без микрофон. Уважаема госпожо директор, уважаеми господин Стилков, уважаеми официални гости, колеги, директори на училища от региона, колеги от педагогическия екип на средно училище Свети Кирил и Методий в Сливница, уважаеми родители, скъпи приятели, ученици от училището. За мен е чест и привилегия и с особена радост съм щастлива тази вечер да дадем старта на поредният STEM център в Софийска област, за което поздравявам ръководството на училището, поздравявам всички, които имат отношение, които са взели участие в изграждането на това ново образователно пространство. Както каза и директора на училището, както казаха и водещите преди мен, това е място, което за бъдеще науката ще оживява, обучението ще се превърне в откривателство. И повярвайте, новия STEM център, който обединява обучението по природни науки, по информационни технологии и математика в училището, ще бъде едно иновативно място, в което ще оживяват мечтите на децата. Място, което ще им дава възможност наистина да обединяват, да откриват знанията по природните науки. STEM център, както чухте вече, обединява науката с инженерството, с математиката, с природните науки и с изкуството също така. Така че тук наистина ще имате възможност, ученици, да работите в екип, да работите по проекти, да правите своите открития, да обогатявате знанията си по информационни технологии, благодарение на информационните технологии, да наистина да ставате откриватели. И съм сигурна, че ако използвате пълноценно и активно този STEM център за бъдеще в образователната дейност, качеството на образованието на процеса в училище и резултатите със сигурност ще бъдат много по-добри и много по-високи. Поздравявам всички! Виждате, че с обединени усилия, с усилията на училищното ръководство, на общинското ръководство, на институциите в лицето на Министерството на образованието и науката, наистина се сбъдват мечтите. Мечтите и на педагогическите специалисти, мечтите и на учениците за ново, иновативно, креативно образование, отговарящо на съвременните изисквания на съвременния свят. Така че пожелавам успех. Пожелавам този STEM център да бъде пълен, да се използва пълноценно, да творите, да сбъдвате мечтите си, преди всичко на учениците. На добър час на STEM центъра и честито! Давам думата на господин Васко Стоилков. Най-накрая това пространство тук се осмисли по най-добрия начин. Какво ли не беше, аз като бях ученик, там в дъното беше лавката, малко масички, дълго време това пустееше, не се използваше, различните периоди се е ползвало за различно нещо и най-накрая вече по най-добрия начин се подреди това пространство в нашето училище, така че да ни е приятно, даже може да се събираме тук повече хора. Но това, което сте направили, хубаво. Тепърва ще ми обяснявате какво е, защото аз не съм чак толкова иновативен, не разбирам много, но надявам се
учениците в нашето училище да ми разказват кое как работи, с кое как се оперира. Убеден съм, че това ще помогне много за образованието. Натам върви света към все по-иновативни неща. Така че ние трябва да бъдем в крак с модата. Министерство на образованието се ръководи в момента от един от най-добрите министри, който сме имали, така че въобще посоката, която се взима, е много добра, много правилна. Всички знаем, в България са най-умните момичета и младежи, които са точно в тази посока ориентирани. Дали сме на света безброй неща, които са измислени от българи. Със сигурност тези кабинети, които се изграждат из цяла България, ще спомогнат този процес да се засили. На мен специално като ученик най-ми било интересно в извънкласните дейности. Вярно, че тогава бяха доста по-примитивни сравнения с сега, но в извънкласните дейности ми е било много интересно. Убеден съм, че тук ще се ползва този кабинет не само в учебния процес, а извън него. Тук тези, които имат повече интерес, ще си правят различни опити по химия, по физика, по математика, така че където ходят децата по желание, не по задължение, със сигурност им е по-приятно и със сигурност повече усвояват знания. Така че страхотно е. Просто радвам се, че такива кабинети се появяват навсякъде в България и в нашето училище. Естествено е най-хубавия. Това госпожа Иванова може да каже. Аз се надявам нашия да е най-хубав. Директорката разказа за отвън какво предстои, така че вече сме в почти още съвсем малко и сме в абсолютно завършен цикъл на оборудване, завеждане, ремонтиране на сградата на нашето училище. От тук натам учителите да показват най-доброто, което могат и децата да са ни най-добрите в целия процес и след това да израстват, да ходят в висши учебни заведения, да помагат за развитието на нашата община и така. Развитие. Успех! Благодарим за хубавите думи и прекрасни пожелания. Каним Тест Желязко да извърши водосвет за здраве, успех и благоденствие. Благодаря за оказаната ви чест. По молба на моя събрат и колега от ЕС Георги да извърша посвещаването на тази нова придобивка на това училище. И нека с самото освещаване така да се, както се казва в църквата, Бог да отвори умовете на всички учащи, дори и не учащи, дори да са по-големи. Цял живот има какво да се научи и цял живот има какво да се придобие като знание. Затова и пожелавам с тази нова придобивка децата да оползотворят всичко в добро, да приемат, да научат добрите и полезни знания, да бъдат действително за добро, действително да бъдат за мир, защото всяка наша служба започва с мир, на Господа да се помолим. И след като усвоят добрите и полезни науки, нека бъдат за гордост на семействата, да бъдат полезни на населеното място, в което живеят, и за чест и слава на нашата татковина.
Нека да започнем. Благословен е нашия Бог се винаги и веки веков. Амин. Свети Боже, сти крепки сте безсмъртни по нас. Свети Боже, сти крепки сте безсмъртни по нас. Свети Боже, сти крепки сте безсмъртни по нас. Слава на Отца и Сина и Свети Дух се винаги и веки веков. Амин. Пресветая Троица, помилване. Господи, учителите ни води, попрости беззаконията ни. Свети и посети и се заради Твоето име, Господи, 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 Господи. Слава на Отца и Сина и Свети винаги и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата си, Твоето име, да дойде Твоето царство и Твоята воля, както така на земята. Насъщевда ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на грешните изкушения, да избави ни от лукавия. Твое царството и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. На Господа си молим. Господи, помилуй. Господи Христе Боже наш, който си го дадеш под покрива за Захея и само спасение за него и за неговия дом. Сам ти сега запази невредими и тези, които ще се обучават тук и които ще работят. Да й бъде за здраве и успех. Благослови тях и този учебен център. Опази винаги живота им зломисли дори в изобилие. Чрез Твоето благословение всички Твои добри за полза, защото да вода всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Посвещава се този учебен център. Чрез поръсенето тази се дава името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи, който всичко си направил да се заповядал на земята да произрасва многоразлични плодове за наша славна храна, който дарите отроци и дарива храни с семена, които са били в Вавилон, си показа по-светлен и изкуствения със сам се го е царил. Благослови този хляб и това вино. Освети тези, които вкусят Драгослава, в чест и слава на свети Йоан Златоуст, архиепископ Константинополски. Те са предложили Твоите раби да бъде за тяхното лесно здраве, душевно спасение, лучно преуспяване на живеещите и прибъдещи в благочестивата вяра. И Ти, бъди Боже, изпълни всички молби и тези, които извършват този спомен. Нека бъде за спасение. Даруем на съжалението и вече блага, за молитвите на пречиста, Владица нашето Божието да Мария и всички Твои си ги благославиш. И освещава всичко Боже наш, затова прославяме Тебе, безначално без пресветия благ, че Твореш Твой Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Богородице Дево, радуйся, благодатна е Мария, Господ с Тобою, благословена Ти женах и благословен плод чрева Твоего, и яко спаса родила е син душ наших. Богатите обедняха и ожедняха, а търсещите Господа няма да се лишат от никое благо. Спаси, Господи, благочестивия Христос българския род и го запази под Твоята закрила в мир. Амин. Спаси, Господи, и помилуй светей чудес наш Данаил, митрополит Софийски патриарх български и цялото Христа наше братство. Спаси, Господи, и помилуй всички православни християни, които тук и се молят. Спаси, Господи, и помилуй всички православни християни, които живеят в този град. Даруй душевен и телесен мир и на това християнско общество да бъдем всичко милостив. Помни, Господи, които ни мразят и които ни обичат с наши братя, които са тук и които по уважителна причина отсъстват. Помни, Господи, брати, Господи, скърби, кои нас помни да си милост, защото Ти си изворът на изцеление Христе Боже нас, за това слава Ти отправяме, безначално Тебе с пресветия благ, че Твориш Твой Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе, слава на Отца и Сина и Свети Дух винаги и во веки. Господи, Господи, Господи,
Христос, истинския Бог наш, който благочиста и преблагословена, Света Майка, Всехвални апостоли, славни с преподобните и богоносни наши отци, на светите, равноапостолите, просветители, братите Методий и Кирил, на свети великомъчени Георги, на свети мъчени Трифоновичница Неделя, на свети пророк Илия, за да преподобна Параскева Петка, на свети преподобни Стилян и на свети преподобни Иван Рилски чудотворец и на свети Йоан Златоуст, архиепископ Цариградски, чиято памет честваме днес. Да ни помили спаси като благ и човеколюбец по молитвите на светите наши, Христе Божи наш, помилуй нас. Амин. Амин. Божието благословение и Неговата милост да бъде с всички вас. Нека да бъде за здраве, за спасение на вас, на вашите семейства и дай Боже на целия православен свят. И днеска честваме, с две думи да кажа, един от трите стълба на православието – Свети Йоан Златоуст. Затова и по името Златоуст се разбира, че той е бил твърде начетен, твърде образован, даровит в своето си слово. И затова го наричат неговите златни уста. Бил е твърде мъдър човек, колкото е бил поучителен и добронамерен, толкова бил и критичен. И не само към царското семейство, но и към всички, които са в неправота. И като казах от трите стълба, да го споменем свети Йоан Златоуст, свети Григорий Богослов и свети Василий Велики. Това са трите основни стълба на православието. И един от тях честваме днес. Радвам се, че бях съпричастен с вашето тържество. Честита ви придобивка. Бъдете живи и здрави! А сега моментът, който всички очакваме. Прерязването на лентата. Както пожелах да бъде пълноценно, активно и наистина да принесе за нови успехи и авторитет на училището. И днес, освен че денят на Светите Отпуски и Световния ден на доброто, така че правите едно много голямо добро за училището, за общината и да бъдете така винаги добротворци. Благодаря. И представяме специалното музикално изпълнение на Росица Йосифова, ученичка от 10 клас, и госпожа Евалина Александрова, учител по музика в нашето училище, носител на редица престижни награди, участник в телевизионни предавания, солови концерти, изяви в фолклорни телевизии и в Българската национална телевизия. Репертуарът ѝ включва народни песни от всички фолклорни области на България. Hubava yana, Mari
център е създаден за да учим чрез опит. Днес ще ви представим 5 специални станции, подготвени от нашите ученици. Ще видите 3D принтиране, виртуална реалност и научни експерименти. Ние физиците не сме изкучени. Ние може да бъдем забавни и много практични. Сега ще ви покажем един опит, а именно как да отделим жълтъка от белтъка на едно яйце. И тук причината е самото атмосферно налягане. Моят опит е още по-практичен. Аз ще ви покажа как ще сложим сварено яйце в бутилка. Това вече са химиците. Това е опит с магнезия валента. Тъй като магнезия е окислен от кислорода във въздуха, го почистваме. След като сме го почистили, го запалваме и той гори с заслепяващ пламък. Почистих? Его е. Ано запази цяло. Следващият опит е с перхидрол и калиев перманганат. Сипваме 50 мл перхидрол в колбата. След това я пресипваме в цилиндъра. След това слагаме една лъжичка калиев перманганат. И се получава реакция.
Добре, не питай. Дайте. Сега ще ви разведем в нашия STEM център. Мобилната лаборатория съдържа учебни комплекти за експерименти по природните науки. Тя е мобилно решение, направена с фотоколичка, сградена мивка и водно-циклична система. Може да се използва като плод, шкаф за съхранение и пренос на учебни комплекти, както и за съхранение и зареждане на таблетите на учениците. Умна оранжерия е автоматична система, която следи и контролира условията в оранжерията, като температура, осветление, влажност и влажност на почвите. Целта е да осигури оптимални условия за растеж на растенията без постоянна човешка намеса. Сензорите и постоянно пращат данни в приложението и може да следите данните в реално време от телефон или компютър. Ето тук слагате цветето и тук има сензори, в които да следите. 3D принтирането е процес, при който физичните обекти се наслагат чрез различни слоеве от материал. Този процес използва компютърни модели и специални принтери, които могат да изграждат сложни форми от пластмаса, метал и други материали. Нашия клуб по 3D принтиране е приготвил за вас специална изненада – логото на нашето училище. Z-Space е единствената по рода си технология, която учим в училище чрез специални 3D холограми и симулации на експериментите в виртуална и добавена реалност. Z-Space е съхранение от софтуер, хардуер и учебно съдържание, специално насочено към подготовката на учениците в различните STEM дисциплини. Комбинация от виртуална и добавена реалност. Z-Space променя начина, по който учим, приемаме информация, усвояваме нови знания и ги прилагаме на практика в класната стая. Стереоскопичен 3D лаптоп, който проектира образи и 3D модели в стерео 3D, без необходимост да слагате 3D очила. Z-Space Inspire е последно поколение образователна технология. Ние ще ви покажем как работят тези лаптопи.
всички гости, момичетата ще покажат как работят лаптопите, извинявам се. И тъй като нашия център е съчетание от природни науки и математика, имаме и компютри за информационни технологии. Сега учениците ще си вземат местата. Ще проведем едно малко състезание. Естествено, то ще бъде по математика, защото, както всички разбрахме, математиката е царицата на всички науки. Аз сега ще пусна самата игра. Пред гостите също имат таблети. Ще се радвам, ако вие също се включите, направим едно истинско състезание с учениците. Ние ще ви помогнем. Сега ще помогна да се включите. Ето идвате всички. Къде са ми помощниците? Много моля момичета, момчета да помогнем. След това ще покажете тук. Сега ще ви покажа. Вече влезли много хора, така че сега ще пусна състезанието, започва. Много моля учениците да се стягат. Имаме 13 човека. Ще се показват задачи, с които трябва да решаваме. След като отговорите, имате право да печелите точки, да крадете точки от други. Бокскува, защото аз с математиката съм много силна. Тук на дисплея може всеки да следи, да види на кое място е в момента, колко точки има, кой какво му краде. Както виждате, учениците много бързо напредват. Явно са си научили материала поне за сега. Казах, че за този, който е на първо място, ще има награда. Когато отговорим правилно, се вижда зелен екран. Когато защо виждам червено? Когато има грешен отговор, се вижда червено. Така. Отваряме 3 съндъчета, съответно може да си изберем нещо. Или да спечелим, или да изгубим. Мартин за сега е на първо място. Айде малко по-бързичко, защото
Къде госпожа Младенова ви победи, сега Бой ще ви победи това. Тези, които не участват в състезанието, могат и да погледнат, за да видят как всъщност работи. Тук вдясно Мелина прави дисекция на мишка, доколкото виждам. Тук и тя прави дисекция на мишка. Добре, след това ще ви покажат, може би и други неща. Може да видите всички части на тялото на една мишка. А тук, като се върна и погледна, Кристиян беше вече не на първо място, Рози е първа, така, вече Мартин. Така, айде. Чакам. Само искам да допълня, че в STEM центъра, в частта си природни науки, имаме комплекти по физика и химия за абсолютно всички упражнения, които могат да бъдат, които трябва да бъдат направени. По биология имаме много хубави микроскопи електронни, които са 15 на брой, т.е. на всяка маса по един микроскоп. Децата могат да наблюдават това, което се учи. За принтерите вече видяхте. Имаме VR очила, които също с виртуална реалност. Имаме режещ плотер, имаме други устройства за рязане, така че имаме много неща, които всъщност няма как да ги покажа. Кристияне? Защо? Това не го свърши. Само да добавя за гостите, ако искате да видите как работи лаптопа, трябва да застанете точно зад момичетата или просто да седнете някъде на стол тук и те ще ви завъртят лаптопа към тях, за да видите наистина как се вижда 3D, иначе отдалеч ще гледате само някаква размазана картинка. Дай ли си дай жълта това мишко? Даже и аз не го виждам сега. Не го виждам. Трябва си долу. Дай мишката на госпожа Вълк. А не мишката, унази мишка с вътрешностите. Покажи вътрешностите. Я да видя. Ето, не го е пуснала. Не, трябва да си точно. А тук тези, които се разбирават, има още една минути 50 минути. Емили е първа, Бела втора, Евгений, Вики и Мартин. Гостите най-изказаха. Няма да кажат награда. Дайте ми някакъв. Кликни върху нея. Така. И ето така. И от тук изписва отдолу каква част махаш, какви органи махаш, след това го подяваш. Да. Още една минута. Трябва да си точно Нагиба се да
20 секунди приключва. Ако някой от гостите иска да разгледа, може да разгледа и след това ще поканим всички в което да съдят. Имаш една секунда. И да видим кой е победител. За съжаление, Кристияне зарадва се много рано. На първо място Еми, браво, тя получава специалната награда. Къде е Еми? Само поощрителни награди. Това е. Вече, ако иска някой да разгледа, види. Да. Изключете си лаптопа.